Зеле! Жив е! Жив е той там на Балкана! Кажи нещо, бе! Какво ви кажа? Приказвай, бе! Нещо за новините. За новините, кой спечели изборите? Я да чуеме. Може би знаете, а? И шо че пиеш, кажи. Шо че пиеш? Да ти сипеме. Видели като го... Шо че пиеш и стана веднага. Ти, момче, Все едно на руснак му викаш водка и он вика куда. Гледай как се изпри като чу за пиене, бе, леле. Ще пиеме ли? Дай ракия. Шо че пиеш? Шо че пиеш? Шо че апнеш или че полегнеш да отмориш? Че полегна, мора. Ама че пиеме първо по нещо. Добре. Шо да е? И па, що кажете ви? Добре, Ани Салич за BTV, довиждане. Ако бием и другия. Пинеш, шо че хапнеш? Ти, какво че пинеш, а? Че пинеш, чапнеш или че останеш да отмориш? Това е въпросът. Че пинеш, чапнеш или че останеш да отмориш, шо че кажеш? Да, добре. Па тогава кажи каква да е темата. Да бе, разбрахте, ама кажи шо да е темата. Иначе шо чапнеш? Поне двама. Мустаците, че си изядеш ли? Колко изпи? Не бе, вика. Не бе, вика, не ставам. Васко, това не ми интересува. Не. От това нищо не става.